Давидова песен. Пази ме, Боже, защото на Теб уповавам. Казах на Господа: Ти си Господ мой, вън от Тебе няма добро за мен. В светиите на земята и в избраните, в тях е цялото ми благоволение. Скърбите на онези, които заменят Йехова с друг Бог, ще се умножат. Аз не искам да принеса техните възлияния от кръв, нито ще произнеса с устните си имената на боговете им. Господ е делът на наследството ми и на чашата ми. Ти поддържаш това, което ми се е паднало. За мен делът падна на приятни места. Да, получих прекрасно наследство. Ще благославям Господа, който ме е вразумил. Също и през нощта ми учи сърцето ми. Винаги слагам Господа пред себе си, понеже Той е отдясно ми, аз няма да се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми и се развесели душата ми, а още и плътта ми ще пребивава в увереност, защото няма да оставиш душата ми в преизподнята, нито ще допуснеш човека, в когото си благоволил, да види изтление. Ще ми изявиш пътя на живота. Пред Твоето присъствие има пълнота от радост. Отдясно на Теб винаги веселие. Молитва на Давид. Послушай, Господи, правото, внимавай към вика ми, дай ухо на молитвата ми, която принасям с искрени устни. Нека излезе присъдата ми от присъствието ти, очите ти нека гледат справедливо. Изпитал си сърцето ми, посетил си ме нощно време, опитал си ме и не си намерил в мен никакво зло намерение. Мислите ми не надвишават устата ми. Колкото до човешките дела, чрез думите на Твоите уста, аз опазих себе си от пътищата на насилниците. Стъпките ми са се пазили здраво в Твоите пътища, краката ми не са се подхлъзнали. Аз Те призовах, Боже, защото ще ми отговориш. Приклони към мен ухото си и послушай думите ми. Яви чудесните си милосърдия, Ти, който с десницата си избавяш уповаващите на Теб от онези, които въстават против тях. Пази ме като зеница на око, скри ме под сянката на крилата си от нечестивите, които ме съсипват, от неприятелите на душата ми, които ме обкръжават. Обградени са от своята тлъстина, устата им говорят горделиво. Те обиколиха вече стъпките ни, насочиха очите си, за да ни тръшнат на земята. Всеки един от тях прилича на лъв, който желае да разкъса, и на млад лъв, който седи скрит в засада. Стани, Господи, изпревари го, повали го, смеча си избави душата ми от нечестивия, от хора, Господи, с ръката си, от светските хора, чийто дял е в този живот, и чийто корем пълниш със съкровищата си, които са наситени с деца, и останалия си имот оставят на внуците си. А аз ще видя лицето ти в правда, когато се събудя, ще се наситя от изгледа ти. За първия певец, псалом на Господния слуга Давид, който е говорил на Господа думите на тази песен в деня, когато Господ го избавил от ръката на всичките му неприятели и от ръката на Саул, и каза: Обичам те, Господи, сила моя, Господ е скала моя, крепост моя и избавител мой, Бог мой, канара моя, на когото се надявам, щит мой, рогът на избавлението ми и високата ми кула. Ще призова Господа, който е достохвален, така ще бъде избавен от неприятелите си. Връзките на смъртта ме обкръжиха, порой от беззаконие ме оплашиха, връзките на преизподнята ме обвиха, примките на смъртта ме стигнаха. В утеснението си призовах Господа и към Бога мой извиках. От храма си Той чу гласа ми и викът ми пред Него стигна до ушите Му. Тогава се поклати и потресе земята. Основите на планините се разлюляха и се поклатиха, защото Той се разгневи. Дим се издигаше от ноздрите Му и огън от устата Му поглъщаше. Въглени се разпалиха от Него. Той сведе небесата и слезе, и мрак беше под краката Му. Възседна херувим и летя, летя на ветрени крила. Положи за свое скривалище тъмнината, за покров около си тъмните води, гъстите въздушни облаци. От святкането пред Него преминаха през облаците Му град и огнени въглени, и гръмна Господ от небето, Всевишния даде гласа си,
град и огнени въглени, и прати стрелите си и ги разпръсна, да, светкавици в изобилие и ги смути. Тогава се разкриха коритата на водите, откриха се основите на вселената от Твоето изобличение, Господи, от духането на дъха на ноздрите Ти. Прати от височината, вземе, извлече ме от големи води, избави ме от силния ми неприятел, от онези, които ме мразеха, защото бяха по-силни от мен. Стигнаха ме в деня на бедствието ми, но Господ ми стана опора и ме изведе на широко. Избави ме, защото имаше благоволение към мен. Въздаде ми Господ според правдата ми, според чистотата на ръцете ми ме възнагради, защото съм опазил пътищата Господни и не съм се отклонил от Бога мой в нечестие, защото всичките му закони са били пред мен и от наредбите му не съм се отдалечил. Непорочен бях пред него и се опазих от беззаконието си. Затова Господ ми въздаде според правдата ми, според чистотата на ръцете ми пред очите му. Към милостивия Господи милостив ще се явиш, към непорочния непорочен ще се явиш, към чистия чист ще се явиш и към развратния противен ще се явиш, защото оскърбен народ ти ще спасиш, а очи горделиви ще смириш, защото ти ще запалиш светилото ми, Господ Бог мой ще озари тъмнината ми, защото чрез теб разбивам дружина, чрез Бога мой прескачам стена. Колкото до Бога, Неговият път е съвършен, Словото на Господа е опитано, Той е щит на всички, които уповават на Него. Защото кой е Бог, освен Господ, и кой е канара, освен нашия Бог? Бог, който ме препасва с сила и прави съвършен пътя ми, Той прави краката ми като краката на елените и ме поставя на високите ми места. Учи ръцете ми да воюват, така че мишците ми опъват меден лък. Ти си ми дал и щит на избавлението си. Твоята десница ме е поддържала и Твоята благост ме е направила велик. Ти си разширил стъпките ми под мен и краката ми не се подхлъзнаха. Гоних неприятелите си и ги стигнах и не се върнах, докато не ги довърших. Стриеки и не можаха да се повдигнат, паднаха под краката ми, защото си ме препасал с сила за бой. Повалил си под мен въставащите против мен, сторил си да обърнат гръб към мен неприятелите ми, за да изтребя онези, които ме мразят. Извикаха, но нямаше избавител. Към Господа викаха, но не ги послуша. Тогава ги стрих като прах пред вятъра, изхвърлих ги като кал на пътя. Ти си ме избавил и от съпротивленията на народа, поставил си ме глава на народите. Народ, който не познавах, слугува на мен. Щом чуха за мен, те ме послушаха. Даже чужденците се преструваха, че ми се покоряват. Чужденците отслабнаха и разтреперени излязоха от яките си скривалища. Жив е Господ и благословена да бъде канарата ми и да се възвиси Бог на избавлението ми. Бог, който въздава мъст за мен и покорява под мен племена, който ми избави от неприятелите ми. Да, ти ме възвисяваш над въставащите против мен, избавяш ме от насилника. Затова ще те хваля, Господи, между народите и на името ти ще пея. Ти си, който даваш велико избавление на царя си и показваш милосърдие към помазаника си, към Давид и към потомството му до века. За първия певец Давидов псалом. Небесата разказват за славата Божия и просторът известява делото на ръцете му. Ден на ден казва слово и нощ на нощ изявява знание. Без говорене, без думи, без да се чуе гласът им, тяхната вест е излязла по цялата земя и думите им до краищата на вселената. В тях той постави шатър за слънцето, което излизащо като младоженец от стаята си, се радва като юнак да тича в пътя. Той излиза от единия край на небето и обикаля до другия му край. От топлината му нищо не се укрива. Законът Господен е съвършен, възвръща душата. Изявлението Господно е вярно, дава мъдрост на простия. Повеленията Господни са прави, веселят сърцето. Заповедта Господня е светла, просвещава очите. Страхът от Господа е чист,
пребъдват до века. Отсъжденията Господни са истинни и без изключение справедливи. Желателни са повече от злато, повече от изобилие чисто злато, и по-сладки от мед и от капките на медена пита. Слугата ти още се и предупреждава чрез тях. В опазването им има голяма награда. Кой осъзнава своите прегрешения? Очисти ме от тайните прегрешения. Още и от гордост предпази слугата си, да не ме завладее. Тогава ще бъде непорочен и ще бъде чист от много престъпления. Думите на устата ми и размишленията на сърцето ми нека бъдат угодни пред Теб, Господи, канара моя и избавителю мой. За първия певец Давидов псалом. Господ да те послуша в скърбен ден, името на Бога Яков да те постави на високо, да ти прати помощ от светилището и да те подкрепи от Сион, да си спомни всички твои приноси и да приеми всеизгарянето ти, да ти даде според желанието на сърцето ти и да изпълни всяко твое намерение. В спасението ти ще се зарадваме и в името на нашия Бог ще издигнем знамена. Господ да изпълни всички твои прошения. Сега зная, че Господ избавя помазаника си. Ще го послуша от святото си небе със спасителната сила на десницата си. Едни споменават колесници, а други коне, но ние ще споменем името на Господа нашия Бог. Те се спънаха и паднаха, а ние станахме и се изправихме. Господи, пази ни, нека ни послуша царят, когато го призовем. Послушайте, синове, бащина поука, и внимавайте да се научите на разум, понеже ви давам добро учение, не изоставяйте наставлението ми, защото и аз бях син на баща си, гален и най-любим на майка си, и той ме наставляваше и ми казваше: пази думите ми в сърцето си, пази заповедите ми и ще живееш, придоби мъдрост, придоби разум, не забравяй, нито се отклонявай от думите на устата ми, не я изоставяй, и тя ще те пази, обичай я и ще те предпазва. Главното е мъдростта, затова придобивай мъдрост, и при всичко, което си придобил, прибавяй разум. Въздигай я, и тя ще те въздигне. Когато я прегърнеш, ще ти донесе слава, ще положи на главата ти красив венец, ще ти даде славна корона. Слушай ме, сине мой, и приеми думите ми, и годините на живота ти ще се умножат. Наставлявал съм те в пътя на мъдростта, водил съм те по прави пътеки. Когато ходиш, стъпките ти няма да бъдат къси, и когато тичаш, няма да се спънеш. Хвани се здраво за поуката, не дей я оставя. Пази я, понеже тя е животът ти. Не влизай в пътеката на нечестивите и не ходи по пътя на лошите. Отбягвай от него, не минавай край него, отклони се от него и замини, защото те не заспиват, ако не сторят зло, и сън не ги хваща, ако не спънат някого, понеже ядат хляб на нечестие и пият вино на насилие, а пътят на праведните е като светлината на разсъмване, която се разведелява, докато стане съвършен ден. Пътят на нечестивите е като тъмнина, не знаят от какво се спъват. Сине мой, внимавай в думите ми, приклони ухото си към беседите ми, да не се отдалечат от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си, защото те са живот за тези, които ги намират, и здраве за цялото им тяло. Повече от всичко друго, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Отмахни от себе си лъжливи уста и отдалечи от себе си развратени устни. Очите ти нека гледат право напред и клепачите ти нека бъдат оправени право пред теб. Обмисляй внимателно пътеката на краката си и всичките ти пътища нека бъдат добре уредени. Не се отбивай нито надясно, нито наляво. Отклони крака си от зло.